Това е Кока-Кола, бе. Ай, сега отивам до той до тенис игрището. Снимай банканчетата. Какво да снимам? Банканчетата. Тихо, бе. Чай тебе да снимам, виж каква съм тенисистка. Иска е някакъв човек от такос. От... направен от растение. Тим тези на тенис корта. Няма никой на тенис корта. Чико. Ние сме там. Но и някой познат. Какво става? Кой е познат? Някой дет сме играли преди с него. Вижте, къща е цялата цветя. Оп. Чечката варим по тревата. Газим по тревата. Виж, има катеричка. Къде бе, къде? Не я виждам. Качи се нагоре. Набягаш ето тук. Аз не виждам катерички. Тук беседки, месетки. Ето виждаш ли е там? Не. Е там, за дървата. Аха. Ето. Я влезем на тенис корта. Снимах и катеричката, няма страшно. Тях е вече снимах. Там горе розите деца. Не кажа, че няма никой, то пълно с хора. Еми не го чувах. Ето и са. Той са така, ние може там да играем на нашото място. Искаш ли там да играем? Добре. Виж. Чай само да видя вътре да снимам кортовите. Е така може да влезем. Е, тук ли? То не е за тенис, то е за крикет. Добре, айде. Чакай да влезем първо на тенис кортове да ги видим. Айде ходим на нашото място. Айде ходим на нашото място. Чакай да снимам кортовете малко, тук бабите как играят. Бабите са блекли играят. Оп. Само да направим на снимка на кортовете и вече изчезвам. Всички са готини. Виж колко са яки. Що влизаш? Ти. Айде отивам на нашето място, татко. Добре, на нашето удобното място. Да. Айде стига толкова. Но този път аз няма да ги взема, защото аз винаги ги взема.